Мария Милкова тръгна по следите на това клипче, защото и ДАНС се оказа, че е тръгнал по следите на това клипче, за да се разбере кой го е качил и съответно да се търси някакво наказание на родителите или хората, които отглеждат детенцето за безотговорно родителство. Гледайте репортажа и след това ще говорим в студиото, а малко по-късно ще припомним и едно друго клипче, което взриви публиката преди няколко месеца, известно като "Пуши мама". Преди това Мария Милкова. Що пуши са, Златки? Сай джигара. Момиченцето е едва на 3, но вече знае какво е вкусът на цигара. Това клипче обикаля от 2 дни интернет и възмути хиляди. Капес мангеса, Златки. Капес да те дън от мангеса. Шмалче. После. Пушене. Със случая се зае Агенцията за закрила на детето, откъдето потърсиха помощ от сектор компютърни престъпления. И докато институциите се опитват да намерят кой е снимал видеото, ние решихме да тръгнем по следите. А те ни отведоха в ромската махала в Брестовица. Там живее Гинка, момичето, в чийто фейсбук профил се появи за първи път видеото. Аз го пусна на братовчетка ми телефона. Ама кой го е снимал? Тя братовчетка ми. Защо го пусна? Братовчетка ми каза да го пусна и аз го пусна. Вика, дай да я качим. Но тук плаче за цигара някой да прави. Да, братовчетка и каза, че е било. Че плаче за цигари. По разказите на момичетата, майката на детето е присъствала по време на заснемането на клипа. Каза, че после е била. Да, защото пуши. Не ви ли притесни, че детенцето на 3 годинки пък пуши? Не знам. Никакво не ми се пада тя. А защо го махна? Защото много хора го споделяха и затова го махна. Решаваме да потърсим момичето заснело клипчето. Натъкваме се на баща й. Нещо както майтап се направиха, снимаха и решиха да го фърлят на Фейсбук. А според тебе нормално ли е на 3 годишно да се дава цигара? Е нормално. Не е нормално. И докато говорим с баща й, се появи Анета. Но щом ни видя, бързо се скри в къщата. Ането! Мемека, иначе не сума. Ането! След дълги увещания, все пак Анета излезе. Ти ли снима клипчето? Да. Как го снима? Разкажи ми какво стана. Ами е така на майтап. Това е майтап. Да. Ама какво стана? Какво да стане? Нищо. Детето плаче си за цигари, тя... И дадох. Ама ти ли даде? Не, аз едно друго момиче. Ама защо плаче за цигара? Тя на 3. Плачеше. Плаче, иска да пуши. Кой казва пуши? Клипчето. Тя и каза. Аз? Добре, ама така като я окуражаваш, тя на 3. Сега вече толкова. Това, което разбираме е, че Златка живее в друго село с родителите си. А ето какво ще се случи, ако държавните органи ги открият. В зависимост от това какво ще бъде установено, но извеждането на дете от семейство е последната мярка, която следва да бъде предприета. Родителите вероятно ще бъдат насочени към услуги за повишаване на техния капацитет, така че да могат да не поставят детето в такъв риск. За Здравей България, Мария Милкова.